Здравейте, аз съм Ники, а вие гледате канала Борда Game. Аржентина най-сетне има своята трета световна титла. Финалът беше възхитителен, няма две мнения по въпроса. А в това видео аз ще ви кажа какъв е мой анализ на най-важните моменти от срещата и ще опитам да отговоря на въпроса заслужен ли е триумфа на гаучосите. Задължително ни споделете вашите впечатления в коментарите и не забравяйте да харесате епизода, да го споделите и да станете наши последователи, ако до момента все още не сте такива, кликвайки върху бутона Subscribe. Преди да ви кажа какви са моите отговори на въпроса с какво титлата на Аржентина е заслужена, започвам с нещо друго. С това, че разбирам напълно хората, които са се подразнили от поведението на аржентинските футболисти на това световно първенство. На моменти то беше арогантно, надменно, сякаш твърде агресивно. Разбирам хората, които си казват, това не отива на един световен шампион. Да, така е, скъпи приятели. Но от друга страна, това не е ли точно ДНК-то на аржентинците, на латиносите, на южноамериканците, но всъщност на латиносите, защото аржентинците са типични такива. Сякаш точно това липсваше в поведението на много национални отбори, които са представили Аржентина на световни първенства в последните много-много години. Предвид, че втората световна титла бе през 86-та, от тогава са изминали близо 40 години. Точно това липсваше. Аржентинците бяха твърде добри момчета. Някакси си много лесно се пречупваха, много лесно приемаха провалите и не се бореха. И всъщност в Аржентина се акцентираше точно на това и преди първенството и най-вече по време на шампионата, когато Аржентина преодоля тази загуба в Саудитска Арабия и продължи напред, постигна поредни победи, стигна до елиминациите и в крайна сметка не се стигна до гръмко отпадане още в груповата фаза. Такива бяха анализите, че точно това е акцента като разлика в поведението на този аржентински състав. Че той е такъв по-наперен, по-агресивен, че аржентинците не се интересуват и изобщо не им пука от това какво е мнението на останалия свят за тях. Защото този състав, начало с селекционера Лионел Скалони и с Лео Меси, разбира се, перфектно разбира се, че разбираше, че в Аржентина също никой не го ения как ще се държи тима на Аржентина в Катар. Единственото, което интересуваше аржентинците беше да бъде спечелена най сетне третата световна титла, да има край на разочарованията и Лео Меси да има съответно световната титла в своята витрина. И точно това видяхме. Не казвам, че е абсолютно оправдание, но вярвайте ми, аржентинците изобщо не се интересуват от това как се изглеждали в очите на целия свят, дали някой им е харесал поведението или не. Те знаеха, че трябва да печелят на всяка цена. И всъщност, нещо друго много важно, този аржентински състав, в начало дори с Лео Меси, който от доброто момче много дълги години сега се превърна в лошото момче и всъщност показва лошата си страна, но използвайки я за нещо положително. И това знам, че е много странно за доста хора. Но Меси и компания играха точно както в детството си, в юношеството си в Аржентина, както се играли в махленските мачове с плам, с желание да бъдат по-добри от приятелите си, на всяка цена, с мръсни номера, с именно такова агресивно остро поведение. Те го направиха, но с цената на това да спечелят световната титла. Сякаш си заслужаваше. това не трябва да звучи като оправдание за Аржентина, но все пак като някакво обяснение. За съдиите, ясно е, че аржентинците, мисля, че всеки може да го види, получиха някой побутвания тук, там от съдиите. Не можем да знаем, разбира се, че да знаем дали това е било умишлено. Но пък от друга страна да се твърди, че единствено реферите са добутели аржентина на световното титла, това също е абсолютно нелепо. Все пак това е отбор, който загуби първия си марш в Саудитска Арабия, след това имаше проблеми с Нидерландия, епична драма в финала и въпреки това се измъкна, както написах на един приятел. Оказва се, че Аржентина е по-добре от котките, има а, 10 живота, а не само 7 а, и аржентинците го доказаха сякаш на това първество. С какво титлата е заслужена? Първо за мен, Аржентина по никакъв начин не се предаде в нито един момент, въпреки четирите съкрушителни удара. Първия е загубата от Саудитска Аравия, след което така се оказа, че Аржентина трябва да играе 6 поредни финала, нещо което каза и Меси е абсолютно прав. Аржентина спечели 6 поредни решителни матча. Трябваше да бие Мексико, Полша и след това да минава през елиминациите. То не беше Австралия, Нидерландия, после Харватия и в финала Франция. Да знаеш, че във всеки мач трябва да печелиш, това е огромно напрежение. Наистина е супер психологически изтискащо. Но аржентинците се справиха. След това имаха втори съкрушителен удар от 2 на 0-2 на 2 срещу Нидерландия. Спечелиха на ДУСПИ и вече двата съкрушителни удара в финала. В края на редовното време, после в продълженията и пак да биеш на Дуспи, това просто е абсолютно невероятно. Този тим не се отказа. И това беше показател, че вярата на този състав е различна. Разбира се, някои хора ще кажат, че късмета има роля. Така е, но то при кой голям триумф късмета няма своята роля. Какво ще тяха направят предишните състави на Аржентина, на предишни световни пъреста? И Те се го правили. Сгромолясвайки се при първата пречка, при първото по-сериозно емоционално препятствие. Докато този тим на Аржентина не го направи. Запази самообладание дори за дуспите срещу Франция, след като на два пъти беше на косъм от световностито тито изпусна я. Аз си признавам, че нито срещу Нидерландия, нито срещу Франция вярвах, че аржентинците ще успеят да се измъкнат от такава емоционална дупка. Да изпуснат преднина във финала на два пъти и все пак да спечелят. Така че мен това признавам страшно много ме изуми. И не мисля, че е преувеличено, ако кажем, че Аржентина си изтрада тази световна титла и за това също я заслужава. Аржентина показа добър футбол, създаде голови положения, във всеки от тези 6 поредни решителни мача вкара поне по 2 гола, така че от гледна точка на резултатност изобщо не можем да се оплачим се. Някои, кажа, някои хора ще кажат, ето много дуспи, да не? така е. А, но защитата мога да определя само като прилична, защото имаше доста пропуски в нея и въпреки това Аржентина успя да триумфира. Аржентина заслужаваше да вдигне титлата заради феновете си, които на всяко първенство продължават да вярват, продължават да подкрепят и видяхме как всеки мач на Аржентина беше като домакински в Катар. И на последно място, но само тук по списък не е поред, заради Дон Диего. А, аз не вярвам много в такива неща, но сякаш наистина аурата на Диего Марадона властваше над Аржентина в този турнир, помагаше на Меси и на компания. Някъде от високо. Аз наистина не съм фен на подобни а, теории, а, не вярвам много в такива духовни неща, но в случая имаше нещо, което сякаш се усеща. Иначе е, как човек да си обясни тези постоянни измъквания на Аржентина на прага на напускане на турнира и въпреки това а, стигнаха до световната титла гаучосите. Сега следва въпроса, равни ли са вече двамата? Имаше много коментари под видеото за Аржентина преди първенството. От много хора никога месе няма да е Марадона, никога няма да е направил това и това и това. Сега равни ли са? Чакаме вашите мнения в коментарите. Продължаваме напред. Скъпи приятели, от тук на сет не имам намерението да ви говоря хронологично за срещата. Така анализът за мен ще бъде по-лесен. Вярвам, че и за вас ще бъде по-лесно да ме разберете. Започвам с страхотното решение на Лионел Скалони да пусне Анхил Ди Мария не просто като титуляр, но да играе с него на лявото крило и там в рамките на първото полувреме видяхме как Ди Мария, не мисля, че е преувеличено, буквално се подиграваше на Жулкунде и на Осман Дембеле, докато втория не беше заменен още преди почивката и всъщност точно играта на Ди Мария беше причина за всичко това, докато всички се бяха фокусирали върху другото крило, какво ще прави там Тео Ернандес защита без помощта на Килиан Бапе, който не обича да се отбранява и не се връща в защита, изведнъж скалони изненада, пращайки Димария на другия фланг. Но това не беше изненада за нашия експерт и добър приятел Евгений Найденов, който в нашето видео преди мача с очакванията на анализаторите сподели точно това, че за него играта на десния фланг в отбрана за Франция ще бъде изключително важна, тъй като, както с него си писахме по време на мача, Дембеле и Кунде са доста палави като взаимодействие и това го видяхме в тази ситуация. Така че това беше определено много сполучлив ход на Скалони, който направи първите 20-30 минути супер трудни за Франция. Видяхме, че французите едва излизаха от своята половина и дори когато го правиха, не можеха да се задържат по-напред по игрището. Стигаме до дуспата за 1 на 0. Много въпроси имаше ли Казвам ви моето мнение. За мен е твърде лека, признавам, иска ми се в финал на световно първенство дуспите да са си дуспи. Да няма някакво съмнение да са очевидни за всички. Докато сега имаме отново разделението. Един куп хора ми писаха, това е скандално, други хора ми писаха, това е 100% дуспа, докосването си е факт, това си е грешка на Дембеле в защита и на Жур Кунде, тъй като разстоянието между двамата беше голямо. С това също съм напълно съгласен, но и за мен разбира се, тази ситуация Димария Мария си я е изигра, той просто изчака човека да стигне до него, да има контакт. Дембеле беше невнимателен, той самия не спори, което показва, че все пак е направил докосването и не е доволен от а, своята проява. Но хубавото е, като оставим това на страна, хубавото е, че имахме еднакъв критерий. Защото след това дуспата на Коломуани, някой ще каже, там контакт е много по-видим, но за мен са доста идентични. Двете нарушения и двете бяха свирени като дуспи, което е на Шимон Мрачения в развитието на мача, че зададе един стандарт и го спазваше. А, грешката в защита е ясна при Дуспата. А, не ми харесва мнението, че... Ами то тази Дуспа няма значение, нали? е 3 на 3 в крайна сметка. Дуспи 2 на 2 в редовното време. Дуспата няма значение. Франция на навакса. Не е така. Дуспата има значение, защото тя повлия на матч. Разколеба Франция. Французите бяха наистина стъписани от а, това, което се случи че изостанаха в резултата, така или иначе играта ни им вървеше, че и допуснаха гол и всичко това а, доведе до падането на втория гол във вратата на Франция. Една феноменална, а, превъзходна контратака на Аржентина, като аз акцентирам първо, разбира се, върху отиграването на Меси в централната зона и след това на асистенцията на Макалистър. Тя изглежда супер елементарна, но всъщност е адски сложна. А това беше идеалния пас. По диагонал, за да бъде избегнат защитника, вратаря да няма шанс да се намеси, топката падна точно така, че да може Ахил Ди Мария да отиграе с едно докосване. В света на футболистите това означава перфектно подаване, когато ти можеш да направиш следващото отиграване само с едно докосване. Очаквам също така от вас, скъпи приятели, отговор на въпроса при 2 на 0 Подцени ли Аржентина ситуацията? Не бих казал подцени съперника, тъй като все пак това е световният шампион Франция, но сякаш галчусите решиха, че до края няма един час футбол и то като сложим дългите продължения повече от 60 минути игра и празнуваха като за победа. Да, 2 на 0 е страхотна при нас. Справяш се великолепно през първото полувреме, имаш предимство съперника, изненадан от някои тактически решения на треньора ти, водиш с два гола, имаш меси, имаш страхотна подкрепа по трибуните, но аз страшно много не харесвам такова поведение. Такава твърда емоционална реакция. Анхен Дил Мария плаче след като отбеляза попадението. Добре, не? то е супер момент за теб лично на вкараш на финал на световно пърнство. Супер момент за всички около те водите с два на нула, Чака се титлата за Меси. Ясно, че емоциите са на ръба границата между това си концентриран и да, да рухнеш Психически границата е супер тънка. Но въпреки това, ти си футболист с огромна опит. Трябва да се държиш на ниво, както се казва. Не можеш да плачеш в, в такъв момент, колкото и да ти е емоционално и а, драматично. И тогава, виждайки този празник като за победа, се едно матч е приключил. А, може да преувеличавам, но моите впечатления бяха такива. Написах на няколко свои познати, че очаквам 2 на 2. Всъщност, при 1 на 0 за Аржентина. Uh, давах много повече шансове на Аржентина да спечели в редовното време. Защото мач си оставаше на кантар, както казваме често. Докато при 2 на 0, като видях тази реакция, колко изведнъж и супер уверени станаха аржентинците, няма какво да се обърка общо взето. Като видим Франция и какви футболисти има на пейката, пък и uh, на полето, uh, просто си казах, няма как този мач толкова елементарно бързо да се развие, всичко да бъде толкова директно, просто Режетина поведе с 2 на 0 и да стане световен шампион. Разбира се и с малко късмет, но се оказах права случай. Но това не ми хареса никакво поведение на Гаучо. Какво ли не прочетох за драстичните промени, които извърши Дидие Дешан в края на първото полувреме, правейки смени, изваждайки Дембеле Жиро, вкарвайки Коломо и Марко Стюрам на техните места. Видях някои хора, които пичаха, ето той се предава, показва, че се е паникьосъл няма никаква представа какво прави, това са безумни решения, което за мен е страшно обяснимо като мнение. От друга страна, много повече харесах мненията, че Дешанси си признава грешката и фактът, че е бил изненадан от Скалони по някакъв начин. Грешният начин, по който е поставил състава за този матч, тъй като все пак извади Жиру, този снажен, висок, мощен централен нападател, вкара хора, чрез които търси енергия, ентусиазъм, динамика, агресия желание за амбиция, свежест, наистина острота, защото са много остри футболисти и Тюрам и Коломуани. И всъщност Дешан потърси тази обратна изненада. След като ние вече сме изненадани, мача не, не, върви, ние няма какво да чакаме. И аз съм от хората, които харесват подобни треньорски решения. И много треньори вече си ги позволяват, откакто има 5 смени в един мач. Няма за къде да пазиш смените. Нещо като не върви, дори да имаш страхотни имена, много опитни играчи, с страхотни визитки, те са гръмки имена, няма какво да се бавиш. Правиш някаква промяна, за да опиташ да спасиш мача. И видяхме още в края на първото по време, че играта на Франция се раздвижи след тези промени и вече през второто по време и Тюрами Коломони и си оказаха въздействието върху двобоя. Така че аз казвам Евола на Дашан. Така се прави, не мисля, че това е бил някакъв ход, който може да бъде определен просто като паника. Аз харесвам хора, които могат да си признават грешките дори и с тези смени той да го направи, все пак той показва, че е готов да промени нещо. Окей, сгрешили сме, нека да пробваме наново. Имаме достатъчно класни футболисти на пейката. Но също така си мисля, дали пък Лионел Скалони не се е паникьосе в средата на втората полувреме, когато в 64-та минута вкара левия Бекс, с когото се очакваше да започне като титуляр на мястото на Ахил Ди Мария. При всеча на пейката имаше атакуващи играчи като Лаутаро, като Корея, като Дибала, които могат да внесат острота. Не с... Идеята да бъдат вкарани на всяка цена за да вкарват попадения, а просто за да освежат състава, да има повече темпо, скорост, динамика да се затрудни разиграването на съперника, защото в последните 20-25 минути Франция с точно това подобри играта си и а, натисна Аржентина. Точно с а, енергията, с интензитета. Но повтарям тези думи постоянно, но те са изключително важни във всеки матч. Но предвид колко периферна е ролята на хора като Корея дибала а, на първенството, скалони определено не обича разнообразието на сякаш и той се подведе по това усещане. То беше създадено и у мен, вярвам и у много други хора, че матч така наистина леко като едни спокойни вълнички, сякаш няма бурно вълнение за Аржентина, просто си отива към победа. Франция не правеше нищо чак толкова стойностно в атака до тази 64-та минута, че дори до головете на Мбапе в 80-81. -е, -е. Така че, може би това е неоправдан ход на скала и много други хора ще кажат, средата на второто по финал на Светон, 2-0, няма как да не вкараш допълнителен защитник, когато съперникът прави офанзивни смени. За мен Камавинга се включи брилянтно в този матч, много отнети топки, а, вкара на острота, агресия, решителност, целеостърменност в играта на Франция. За команд не мога да кажа съвсем същото, но тези смени бяха отново по-сполучливите на Дешан и доведоха до това Аржентина отново да се срине от нищото, точно както стана и срещу Нидерландия. Не случайно съм поставил името на Отаменди тук, защото а, с уважение към труда му, към кариерата му, към опита, към мачовете на високо равнище, за мен е просто супер очудващо как Ръжнитина стана световен шампион с Николас Менди в защита. Безумна грешка срещу Нидерландия, извършвайки това нарушение, след това стигна до втория гол. А, тук безумна грешка, какво е това опазване, каква е тази защита, много е бърз коло ани, но въпреки това от Аменди беше супер неадекватен и в тази ситуация за това и твърдях преди мача, че ако Аржентина ще спечели, няма как да не допусне поне един гол. Точно заради присъствието на Аменди в защита, защото малко да бъде натиснат от браната на Аржентина, малко паника да бъде вкарана в тея и веднага а, се сгромолясват в отбраната. Това се случи отново. За МБП съм написал превъзходен, но не мисля, че това е достатъчно. Направи просто умопомрачителен матч отново, най-вече като влияние, дори като усанка, като енергия, като емоция. Това направи Кирил Мбапе, защото все пак вкара две дуспи. Но както отбеляза много точно колегата Николай Ибрашимов в коментара си по Българската национална телевизия, това да вкараш три дуспи на един вратар в рамките на финално световно първенство е постижение, което не трябва да се подценява. И то на качествен вратар като и и всъщност Мбапе, това, което с мен най-ново ме впечатли отново е, че до 80-та минута, до 81-та с този а, изумителен гол, който вкара от воле, той сякаш не праше нищо на трена. Казвах си я е, и той Меси го разбива в този матч. Тотално печели индивидуалното съревнование помежду им. И въпреки това Мбапе, видяхме колко малко му трябва, отколко малко се нуждае, за да избухне, да бъде фигура с огромно въздействие върху един матч. И точно с класата си, с качеството, с тази напереност, с арогантността, изведнъж да повлияе да накара аржентинците да треперят до края. Друг от въпросите, който сигурен съм дълго време ще се дискутира и е напълно логично това да се случи, е можеше ли Франция да спечели в редовното време. Защото когато съперникът ти е бил на 10-15 минути от световната тафита, която чака 36 години, води с 2 на 0, ти му изравняваш за 2 минути, правиш му 2 на 2, съперникът е в тотален амок, тотален шок и нанали знае къде се намира. Може да нямаш много време до края, но той е напълно достатъчно да натиснеш, малко просто още трябваше на тази защита на Аржентина, за да допусне трети гол в вратата си. И въпреки това, струми се, самите футболисти на Франция се отдръпнаха. Казаха си, окей, 2 на 2, бяхме в много лоша позиция. Сега с 2 на 2, имаме продължение, имаме класа, нека да почакаме. Не вярвам, че Дешан има очак такова влияние в този момент върху поведението на футболистите с неговия как беше минималистичен подход с консервативната му философия за играта. Мисля, че това си беше реакция най-вече на играчите. Франция не натисна много и в продълженията. Това се видя. Но там вече идват ролята на смените, извършени от скалони, които много помогнаха на него и на отбора му вкарвайки Монтиел, Паредес, Лаутаро. Паредес кара агресия в средата на терена, Лаутаро малко по-напред и така Аржентина започна да прави отново опасни нападения. Акцентирам върху, върху Лаутаро, тъй като той беше пък основна причина за вкарването на третия гол, точно с поведението му, с предвиждането в атака, с бързите комбинации. Меси се нуждаеше отново от такъв човек, от някаква свежа енергия напред, за да има с кого да взаимодейства. И така се стигна до третия гол, който беше също направен след много, много добра комбинация но пак, според мен, так, имаше прибързана радост. Пак сълзите на Ди Мария гледахме. Някаква тежка драма се разиграваше на скамейката на а, Аржентина. Ясно е, че емоциите за всеки, че и за мен като неутрален зрител бяха много високи. Постоянно си пипах пулса, то сърцето ти препуска нормално и когато обичаш тази игра, такава драма не се гледа всеки ден на финална. Световно първенство. Или това беше прибързана радост, или никой в аржентинския състав не вярваше, че най-сетне това може да се случи. След толкова страдания, толкова мъки през годините, че най-сетне световната титла може да бъде вдигната и е на няколко минути. И затова отново се стигна и до грешката в защита. Окей, има случайност, има доза късмет е с тази ръка, дуспата си е дуспа, това е 100% факт. И тогава вече тотално рухнаха аржентинците, според мен, като емоции, особено тези, които гледаха отстрани, защото пак се виждаше как сякаш съдбата не позволява на Аржентина да стигне до прословутата Трета световна тита. И на фона на всичко това, затова започнах още в началото видеото с а, тези коментари, на фона на всичко това, на то тотален емоционален крах. Аржентина отново спечели на Дуспи, което беше изумително. Говоряки за Дуспите, вкарването на Дибала много ми хареса, ми хареса като ход от скалон, защото Дибала си типичен Дуспаджия. Не, че би най-уверената да Дуспа, но все пак а, направи го с самоувереност, отиде за да вкара. А, това е човек, който бие много Дуспи през целия си живот. А, има страхотен ляв крак. В случая не, че показа нещо изумително, но важното е, че вкара и ми хареса, че скалон избра точно тази смяна в края на продължения. И стигаме до пълното изтрещяване, до дуспите на финал на световно първенство. Франция в опит да спечели втора поредна световна титла. Аргентина 36 години по-късно в опит да спечели трета световна титла в своята история. Беше изумително като емоция. Аз имам три акцента, дори съм ги събрал в две речета. Първо аурата и уменията на Емилиано Мартин, защото категорично този човек има умения при спасяването на дуспи. Това е доказано и в а, вече историята, не само на това първенство, но и преди това, но сега всички се убедиха. А при него не говорим просто за случайно си за късмет. Той, например, както Ливакович, явно си има някаква стратегия при скачането, но последно виждаме как играе ситни с краката, прави това общо взето, ситно бягане, готов е да отскочи в някаква посока, има явно някакъв усет, просто на някои вратари им се получава при и не само умението, но аврата. Имаше един кадър, вероятно сте го видели, точно преди първото изпълнение, той беше супер яростен в погледа си, супер зневен. решен, че това е неговия момент, че той трябва да го направи, а е, вече веднъж го беше направил срещу Нидерландия. И оттам насетне, а, след като Килен Бапев кара първата дуспа за Франция, и то го направи за трети път срещу Емиляно Мартинес, когато видях Меси да отива към топката, си казах, тук, ако има пропуск на Меси, Аржентина няма как да спечели. И може да стане точно обратно. Ако Меси вкара, това може да успокои аржентинците. Но това е решението на Скалони да използва Меси като първи, който бие да успасам от хората, които обичат най-силните, да бият първите да успя, а не да бъдат пазани за петата, защото много често не се изтига до петата, както беше и в този случай. Фактът е, че дуспата на Меси беше Наглед някакси изпъната, направена с много притеснение с припряностното Той отново излага Люри за посоката, в която ще бие. И е важното, че успя да вкара. И след това, когато дойде веднага и спасяването на Емилиано Мартин срещу Кингс Ликоман, а, оттам на след вече а, ясно е, че вече като динамика, като емоция, всичко се прехвърли върху Аржентина. И както и да гледаме, аржентинците се биха по-качествените дуспи. Ясно, тази на Меси тази на Дибала общо взето а, също толкова смело да я бие по тревата ниско долу, но между другото Дибала го направи нарочно и веднага ще ви кажа защо. Тъй като когато биеш средата на вратата, ако не биеш много високо, а, а биеш малко по-низко, пак за малко, но малко по-низко, вратарите вече от доста дълги години скачат така, че оставят краката във въздуха, защото значи, че много футболисти избират такова изпълнение. Докато Дибава нарочно би по тревата, си идеята, че Лорис все пак ще отскочи малко и надали ще задържи краката на тревата. Така че това не беше случайно при на Дибала. И вече следващите две дуспи си бяха изпълнени и от Пареди си от Монтиел достатъчно качествено и Лорис не им хвана аглите. Това са моите акценти при дуспите. Нищо друго не мога да изтъкна. Това е моят прочит за финала, скъпи приятели. Благодаря на всички, които са останали с нашето видео до края. Не забравяйте да го харесате, да го споделите, да станете наши последователи, да оставите а, вашия коментар. Реших да не ви занимавам с тактика, да не ви тук местия магнити, да ви показвам пространства, зони и така нататък, защото този финал не беше толкова за тактика. Нека си признам, това беше просто финал за сърцето и душата на всички нас, които обичаме футбола. Това беше най-важното, но да се насладим. Беше емоционален, дори не си водих някакви супер тактически записки по време на мача. Просто дори и тези анализи, като правя, те са чисто първични като емоция. Прави късно вече през нощта, а тъй като веднага след мача трябваше да работя. Нямах възможност веднага да направя видео, за което обаче не съжалявам, тъй като пък имах няколко часа, в които премислих някои неща и се надявам, че вече сутринта ще имате този епизод и ще го гледате с интерес. Вярвам, че ще го оцените подобаващо и наистина чакам с огромен интерес вашите мнения за ръчета, да си коментирам с вас случилото се на този финал. И се надявам, че ще има повече мнения, които ще показват радостта, празника, който е осигури от този финал на, на много хора, а не пак да се говори само за съдиите. Единият отбор бил с а, футболисти, които не са родени във Франция, другия бил с агресивни провокатори и така нататък. Искам и се случва да се фокусираме в само върху футболните неща. До нови срещи на Борда Гейм!